Знаеш ли, че в червата ти има повече нервни клетки, отколкото в гръбначния мозък. Затова ги наричат втория мозък на човек. Над 90% от серотонина, хормонът на доброто настроение, се произвежда именно там. Ако храната ти е лоша, мислите ти често също стават тежки. Ако микробиомът ти е разбалансиран, стресът ти и тревожността скачат. Грижа за червата означава повече фибри, ферментирали храни, движение и по-малко преработени боклуци. Не подценявай корема си. Той говори на мозъка ти всеки ден. Ако искаш да научиш нещо повече по темата, просто ми пиши.